Браво на Самет Кемал. И Якут. Марен Салиф е щастлив в едно голямо бягане. Виждате ли домакините, като има старт машина, се представяте по-добре? Аз такова чувство имам. Да изчакаме и другите два коня, и Павлос и Саня. Ето го и моя приятел. Аман от тебе. Гроздан Атанасов. Много изморен, да. Голяма борба. Всичките гари бяха с много хубава борба. Само това, само така. И така, готови ли сме? Гроздан си взе тъст на първо място. И Павлос, собственост Николай Иванов, град Добрич, жокей Гроздан Атанасов. Честито, Грозя! Доктор Юксел Ахмед ще връчи наградите, кмет на град Дулово в това бягане. Той е олимпийски шампион, да. На второ място, Кобила Саня, собственост Иван Василев, град Бургас. За жокей Христо Шикеров. Честито на Емин. Той заслужава две мастики. Моя голям приятел Емин Мехмет и Христо Шикеров. Прекрасни момчета, честито шампионе. И на трето място, Кобила Якут с жокей Самет Кемал. Собственик кон на база Боил, Марен Салиф, собственик на кобилата. Хубава кобила сте си купили, господин.